Здравейте отново, скъпи приятели, с вашите въпроси. Гюргян Реджебов е наблюдал няколко пъти смяната на гуми на Перес в Баку и търси повече информация за механика, който стои в средата на колата, пипа хелото и след това пода, каква е в крайна сметка неговата функция, какво точно се случва. Честно казано, аз мисля, че всеки един от механиците, които е около колата, тогава когато пилота спира в бокса, има конкретна функция. Дали примерно докосването на пода е някаква проверка на това дали няма нещо счупено или нещо друго, не знае. От друга страна, всички пипът леко може да почисти дори каската на пилота при спирането в бокса, докато останалите сменят, но механика, който стои между двете групи, които сменят гумите, обикновено има за задача да следи дали правилно протича процеса, най-вече на предните гуми. И тъй като има човек, който дава сигнал, а и този с пистолета сега по силата на новите правила, трябва когато гайката бъде вече захваната за главината, да натисне още веднъж, за да се появи сигнал към лолипопа, че гумата е поставена. Мисля си, че той има по-скоро някаква контролна, допълнителна функция. Не мога нищо друго да отговоря и да кажа като някаква специфична работа, която може да извърши. Не видях специално в този случай нито някакво добавяне на, примерно, хидравлична или някакъв пневматичен флуид, който да е изтекал, нищо подобно. Просто имат още една допълнителна функция тези хора, които проверяват или връзката, може и връзката с бутилката с течност. Доста неща може да извърши един такъв механик, но не зная какво точно конкретно е било в тази ситуация. Той по принцип също може да сигнализира, ако има някакъв проблем с смяната, но все пак лолипопа вижда, той има и светлини, които му показват дали приключва поставянето на всяко едно от четирите колела. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.